LG G2 е с иновативен дизайн и впечатляващи характеристики. Дали е толкова добър, колкото изглежда на хартия, ще разберем в това мини-ревю. Нека видим основните акценти в смартфона. LG G2 има 5,2-инчов Full HD екран, 4-ядрен Qualcomm Snapdragon 800 чипсет, работещ с частота от 2,26 ГГц на ядро, и Adreno 330 графичен ускорител. Има 2 ГБ RAM и според версията 16 или 32 ГБ вътрешна памет. Няма слот за microSD карта. Батерията на G2 е 3000 мАч. Има 13 мегапикселова основна камера с оптична стабилизация и 2,1 мегапикселова предна камера, като и двете камери са способни да записват 1080p видео. В следващите няколко минути ще видите как се представя G2 и защо се нарежда сред топ предложенията за 2013 година. В стремежа си да са иновативни и да предложат нещо наистина различно на пазара, LG са направили някои доста интересни неща. Първото, което няма как да не забележите, е супер тънката рамка около екрана, само 2,65 мм. LG G2 има огромен 5,2-инчов екран, но благодарение на тънката рамка около него, смартфонът не изглежда голям. Всъщност, G2 е с почти идентични размери с Galaxy S4, само 2 мм по-висок, което е страхотно постижение, като си има предвид, че дисплеят на S4 е 5 инча, а LG са събрали в G2 5,2-инчов екран. Изненадите не свършват до тук, LG направиха смела стъпка и първи се осмелиха да разчупят статуквото, премествайки всички бутони на гърба на телефона. Проучване на компанията са установили, че новото местоположение на бутоните за увеличаване и намаляване на звука, както и Power On Off Sleep бутона, е най-естественото такова при работа с устройството. Всъщност има логика. Времето и потребители ще покажат дали наистина е така, но при първите ми впечатления, показалецът ни се чувства доста комфортно там. От LG се възползват максимално от новото разположение на бутоните. Докато дисплеят на смартфона е изключен, можете да активирате камера приложението с задържане на бутона за намаляване на звука. Можете да направите снимка с повторното му натискане. Задържайки бутона за увеличаване на звука, отново при заключен екран, ще се активират бързите бележки, което е доста удобно и не на последно място бързо. Предвид разположението на всички бутони на едно място на задния капак, вече можете много лесно и много бързо да правите и скриншоти с една ръка, дори само с един пръст. LG G2 има впечатляващ True HD IPS Plus 5,2-инчов екран и 423 пиксела на гъстота. На практика няма как да видите пикселите, картината е превъзходна и определено един от най-хубавите екрани, на които сме попадали. Цветовете са живи, ярки и естествени. При дисплея на LG G2 е използвана Zero Gap Touch технологията, при която е премахнато разстоянието между предното стъкло и самия екран, което спомага за намаляване на дебелината на самото устройство. Максималната му яркост е 450 нита, което пък гарантира, че няма да имате никакъв проблем навън и при силна слънчева светлина. Както вече казахме, под капака на LG G2 се намират супер мощният Snapdragon 800 чипсет, клокнат на 2,26 ГГц на ядро, Adreno 330 графичен ускорител и 2 ГБ RAM, които осигуряват перфектното представяне на смартфона при различните бенчмарк тестове. LG G2 показва забележителните 31 000 и отгоре точки при AnTuTu теста и 57 кадра в секунда при Epic Citadel бенчмарк. LG G2 е и първият смартфон, който възпроизвежда 24-битов 192 кГц Hi-Fi звук, което, както казват от компанията, се равнява на звук от звукозапис на студио. Може би в негова чест са създадени специалните мелодии за звънене и известия, изпяти от момчешкия хор във Виена. LG G2 идва с Android 4.2.2 Jelly Bean и допълнително наложен от LG интерфейс. Можете да персонализирате всичко в смартфона, от локскрина, през началните екрани, до менюто с всички приложения. Можете да задавате различен тапет на всеки от началните екрани, да смените шрифта и много-много други. Има поддръжка на жестове и допълнителни програмки, които ще улеснят живота ви. Ето и някои от тях. За да събудите G2, просто тапвате два пъти върху екрана.
За да го заключите, трябва отново да тапнете два пъти, но върху празно място на екрана. Slide Aside е изключително готина екстра, която на практика улеснява работата с няколко приложения едновременно. Докато сте в някое приложение или игра, просто слайднете с три пръста наляво. За да извикате приложението или играта обратно, слайдвайте отново с три пръста, но този път надясно. С Slide Aside можете да работите с до три приложения едновременно. С QSlide пък потребителите могат да контролират до три различни приложения в един прозорец без прекъсване. G2 предоставя и така нареченият Guest Mode. За да го използвате, трябва да сте в режим за отключване на телефона Pattern или схема, да го активирате от менюто и просто да изберете две различни схеми за отключване, едната за вас и втора за гости. Можете да избирате кои приложения в смартфона да използват гостите ви. Друга иновативна и интересна характеристика, която G2 предлага, е AudioZoom. AudioZoom фокусира определен източник на звук, като го подсилва, а занижава звука от останалите източници. LG G2 може да функционира и като универсално дистанционно, може да управлява вашия телевизор, DVD или Blu-ray плеер, дори и климатика. Камерата при LG G2 е 13 мегапикселова и е една от най-впечатляващите такива на пазара в момента. Разполага с оптична стабилизация на изображението, помагаща както при намаляване на клатенето при снимане на видео, така и за подобряване на снимките при слаба светлина. Интересен момент е и, че поддържа мулти-автофокус до 9 точки на фокус през цялото време. Обективът е предпазен от заздравено сапфирено стъкло, което е най-здравият материал на света след диаманта. Смартфонът разполага с много и различни режими за правене на снимки и видеа. Можете да триете нежелани обекти, да правите скоростни снимки, да следите обект при снимане на видео и много-много други. LG са подходили различно и при батерията на G2 компанията е успяла да използва и изтънените краища на смартфона, като по този начин са успели да поберат 3000 мАч батерия. Батерията и икономичният Qualcomm Snapdragon 800 чипсет осигуряват 24 часа натоварена работа на смартфона. В случай, че не сте heavy user, спокойно ще откарате 2 дни с едно зареждане. Батерията не е сменяема, но както вече казахме, това не би трябвало да е проблем и при най-натоварените дни. В крайна сметка LG G2 е един изключителен смартфон, в който на практика няма и ще задоволи най-капризният потребител.